В момента е доста добро място, от което може да се влезне тук, но обаче не ми е в правилното време и за това не бих участвал в момента. Но имам абсолютно всичко, освен времето, в което искам да участвам, за да участвам. С това тази сделка тук няма да я пусна, защото не ми отговаря на критериите. Имам процент и половина в профит. Обаче времето не е времето, в което трябваше да пусна сделка. Дори да имаме всички критерии и да нямаме време, ние трябва да следваме и да спазваме плана. Така че, момчета, какво ви кажа? Да следвам с критериите, следвам с стъпките. Искам да видя определени неща, че да участвам в сделка, така че това ми се струваше рисково и твърде рано, за да се участва. И this what it is. Това е трейдинга. Тук, между другото, е доста добро място за вход и времето е окей, но влизаме в някакъв рейндж. В момента тук, на ето това място. Ето го рейнджа, тук пък излизаме от рейнджа, тук не взимаме тази ликвидност. Директно някакъв пъмп, просто сигурно той е левел от тук. Нямахме структура. На нищо нямахме структура. Тук дори на секундите нямаше структура. Няма да я пусна тази сделка също. Толкова хубаво ще да стане, ако ето тук бяхме взели ето този хай. Но не го взимаме. И тъп се получи. Сделката ще да е ето, и така ще да е сделката в момента. И щехме веднага да я спечелим. Нали, защо да направим хубава структура? Защо? Няма за какво, нали? За какво да направим хубава структура? Да направо да тръгнем. Не? И направо новата седмица и пак почнем се ядосам. Между другото, може да забележите как буквално в началото на кендала тръгваме, от тук в началото на кендала тръгваме, от тук отново в началото на кендала тръгнахме. Трябваше да го взема под пример това нещо. И може би тук спрямо историята, може би тук беше валидна зона за участване. Но и this what it is. Както казах, учим се от грешките. Това, че сме изпуснали, не значи, че сме на загуба, значи, че сме напреде с нови знания. Така че това служи като един урок. Нищо повече, нищо по-малко. Маняци GG. Печелихме две сделки без да сме участвали в тях. Доста кофти понеделник. Добре, нека обобщение да приключвам днеска за... Добре, едно обобщение и за днеска просто ще приключвам. Ето тук не влезнах, защото бяхме доста рано в самия час и не ми беше времето за сделки. Тук не влезнах, защото просто вече доста бяхме си пъмпнали тук и самият DXY може да продължи нагоре да пъмпи, следователно златото да дропне и да не стане нищо. Въпреки че имам абсолютно всички критерии, нали, тук пък самия price action ми се стори, че отидахме доста по-нагоре, отколкото исках. Щях да участвам, от и тук ще да участвам, но просто не взехме този хай. И щом не вземем този хай, значи това вече не е валидно. Сега някой път има разминаване в самите графики, спреда на FXCM е различно от на Lambda, примерно брокерите и така нататък. Просто нямаше го това вземане, което исках. Също не го вземаме на Vantage брокера. It is what it is. Добре, момчета, това ще за сега. Между другото, маняци, това ще е последния час, който ще изтръгвам. Ето тук, както може да забележите, образуваме отново структура. Доста рано сме в самия час отново. Но следи ги по тия работи, да виждам в момента. Добре, ето тук ще го играем. Ето тук ще го играем вече. Ето тук пускаме сделка. Докъде ли? Това е добър въпрос. Може би до тук нещо такова. Но тук някаква сбирщина ми се струва. Четайте заводите с просто. Иди заводите с. Няма да го чакам повече. Често ви казвам. Няма да го чакам повече. Set and forget. Като цяло добре тръгваме. Тук на 5 минути какво прави това? Айде, дижи. Ударени тейк профита. Печелихме 250 евро. Еми, GG, момчета. Снайпер, човек. Снайпер. Леле, снайпер. Добре. Big double. Изчакахме. Значи, гледах как тук ми отива към профита без да съм влезнал в сделка. Тук също. И тук просто си казах, стига толкова. Стига. И като цяло доста добър екзекюшън. Така че GG. Основанието
Ето този килил е тук, както може да видите, ето тази зона как задържа тук. Това е доста поредица от движения и опити за пробиване. Самият DXY, той просто изчупи целият този рейндж. Връщаме до зоната, имахме пъмп, реакция, така че DXY е overall bullish за момента на малък таймфрейм. Затова трябваше да видим поне едно такова малко движение на XAUSD, т.е. на златото. Имахме Market Structure Shift връщане и просто екзекютнахме доста яко. Така че big W за днеска и ще се видим утре. За днеска приключваме и айде момчета.